благодарение на поредица от подробни видеоревюта, които Digital BG му посвети. Вече познавате добре Huawei P30 Pro. До тук разбрахме, че този смартфон не само промени правилата в мобилната фотография, но освен това има красив дизайн с компактни размери и водоустойчив корпус. Цветовите му разновидности са доста ефектни, а дисплеят му е по-голям от този на конкурентите му. Тествахме още батерията и възможността й да прехвърля безжично енергия на нуждаещи се от заряд устройства. Споделихме и впечатленията си от бързото 40 Вт зарядно, с което за 30 минути към електрическата мрежа можете да добавите цели 70% батерия. Време е да продължим напред, защото има още много интересни неща, които не знаете за Huawei P30 Pro. Когато в края на 2018 година Huawei представиха своите бизнес флагмани Mate 20 и Mate 20 Pro, китайците направиха и премиерата на новото си CPU – High Silicon Kirin 980. То се оказа толкова успешно, че последствие продължи да се използва и при актуалните модни икони – Huawei P30 и P30 Pro. Този 7 нанометров FinFET централен процесор е доказано бърз, надежден и енергоефективен. Притежава 8 ядра, които са разделени в 3 групи. Състоящи се от 4 Cortex A55 ядра на 1,8 ГГц и 2 двойки Cortex A76 с 2 ядра и съответно частота 1,92 и 2,6. Целта на това разделение е направена именно за да бъде процесора енергоефективен и с максимално добро КПД. За по-любопитните от вас, обратно на повечето предположения, енергоспестяващи са именно 4-те Cortex A55 ядра. Те са постоянно активни, а другите, които са клокнати, се активират само при нужда от повече мощност, най-често когато работите с тежки програми или играете игри. Тук си партнират графичен процесор ARM Mali G76 MP10 заедно с 6 или 8 ГБ LPDDR4X RAM памет. Нашата тестова бройка е с по-големият обем и сигурно е излишно да ви казваме, че върви светкавично, буквално си лети. В интернет вече има немалко статистически сравнения, направени с помощта на различни бенчмарк програми. В някои от тях Huawei P30 Pro превъзхожда конкурентите си, а в други им отстъпва, но едно е сигурно – резултатите, които получава, винаги са впечатляващи. Например, в хардуерните статистически тестове на Notebook Check и по-конкретно в PCMark за Android Work 2.0, P30 Pro получава 9135 точки, което е малко над, но съпоставимо с Google Pixel 3 XL и Xiaomi Mi 9, при които резултатът е средно с около 100 точки по-нисък. Samsung Galaxy S10 Plus пък отстъпва с над 1000 точки. Директен линк към цялото видео ревю, в което тестваме хардуера и софтуера на новият Huawei P30 Pro, можете да намерите в описанието.